Здравейте, бих искала да направя обратна връзка от курса Живо живеене, майсторство на илюзията, водено от мастър Милена Маат, което приключи преди 2 дни. Изключително интересен курс и за тези, които така са добре запознати с методологията Милена Маат, знаят, че тя е много богата с това, че не е само теоретична, но е практична и практическа и визуална, и през комуникирайки с сетивата, тази методология ни помага да по най-лекия начин да усетим есенцията на тази информация, на това знание, което слиза отгоре. Това, което за себе си разбрах и осъзнах и работех и в самата сесия, и след това, е тази среща с сянката, за принципа, по който сянката минава и заема ръководна позиция, започвайки да режисира и създавайки сценарии на нашия живот. Направих ретроспекция на миналото си и сега в практиката си, тази гъвкавост, за която апелираше мастера, виждам колко е важно наистина да можем да я прилагаме. Вече ми се наложи на практика да приложа това в мероприятия, представления сега, които имах тези 2 дни, тъй като имаше доста кризисни ситуации, с които трябваше в момента да се справя, и виждам, че този тренажор, през който минахме в самия курс, много ми помогна сега в работата ми да мога много бързо да реагирам, да приложа нещо, което... Защото нямаш време да мислиш и нали, това го осъзнах тук последните години, че това време, което имахме на времето да мислим, вече го нямаме, а трябва да действаме в момента. И това, че в курса се запознах с слабите си и силните си страни, всъщност ми помогна сега да се справя в тези ситуации. Предполагам, че и нататък ще е така, защото тренажора продължава да работи и след курса. Много ценно беше това, че видях как се проявява майсторството на илюзията при мен, в кои моменти се проявява пък защитния ми механизъм да си създам прегради и така нататък. И сега вече мога да избера дали да ги прилагам или не. Вече като са осъзнати, всъщност виждам, че нямам нуждата от тях. И това имам желанието за това надграждане, за това да навлеза все повече и повече в това майсторство, което да повиши отговорността ми на ръководител, на преподавател, на актьор, на режисьор. Отговорността за това какво предавам на тази аудитория, пред която имам изяви или обучавам. И може би това на първо четене мога да кажа. Благодаря за това, че можах да стана част от този курс и с нетърпение очаквам следващите издания.